Нова музика! Представи се с няколко думи на зрителите на Нова музика. Здравейте, аз съм Натали Стойчева, на 21 години, актьор, музикант, всичко, което може да се сетите свързано с изкуство е част от мен и от моят живот. И като цяло това ми е мечтата в живота, да се занимавам с музика и да имам моя собствена песен. И мечтата ми се изпълни вчера. Разкажи ни сега от кога се занимаваш с музика и какви са твоите амбиции? Занимавам се с музика от изключително малка. Като за начало учила съм в музикално училище. 5 години с цигулка, 2 години с пиано, още 5 години с народно пеене, като след това продължих и 2 години с поп и джаз пеене, защото постановката от народното пеене просто реших да я пообработя малко и да звучи по как да кажа, изгладен начин. Вчера излезе дебютната ти песен и клип. Как се чувстваш след премиера? Ами много готино. Аз наистина до последния момент, на мен даже ми е трудно и в момента да го осъзная това нещо, че всъщност нещо, за което си мечтала толкова много години и то се случва. Тези хора са там за теб, този екип, тези момичета, които снимаха заедно с мен в клипа. Изобщо цялото това нещо ми беше толкова нереално и така събуждам се, даже миналата вечер не можех да заспя, хора, аз направо бях шокирана. Скоро стана и Queen of София, участвала си в много конкурси за красота. Разкажи малко повече за моделската ти кариера. Изкарала съм курс в Ivет Fashion, но като цяло сама за себе си прецених да не подписвам договор с тях. Поради простата причина, че аз се занимавам с изключително много неща и по-добре ще да е за мен в дадения момент да продължа самостоятелно с ангажиментите ми. Работила съм на всякакви събития, свързани с моделство, примерно като дефилиране, като фотосесии, даже интересни фотосесии, които са с коли и с мотори, което лично за мен е много така яко и екстремно, защото е нещо различно. Queen of София беше много яко, защото всъщност в един от туровете аз трябваше да изпея част от народна песен. И беше много забавно, защото до последния момент не се знаеше дали ще има време за това нещо и ми казват, до последния ти няма да имаш възможност да пееш нещо и аз викам, добре, какво стане. И изведнъж, както водещия започва да ми задава, защото имахме един въпрос, беше, разбираше, това да разкажа малко за музиката в живота ми и това, което аз се занимавам. И ми казва изведнъж, може ли да ни изпееш нещо? И аз така, ама такова трябваше да не пее. Откликването на хората беше много готино, защото наистина в България, когато усетиш тази, не знам, то е едно затишие пред, как да кажа, едно затишие, защото в мига, в който изпееш нещо и изведнъж всичко заглъхва и всички просто българи такива седят и съкто народна песен, нали? Ти си участвала на много други конкурси. Това ли е първият конкурс, на който взимаш първо място? Ами не. Участвала съм в поне 8, не знам, конкурса минимум. Най-голямото ми преживяване, разбира се, беше на Мис Варна. Какво се случи там? Ами, подготовката е цял месец. Вие сте, примерно 26 момичета. От сутрин до вечер вие репетирате, снимате, правите хореография, която за по-голямата част от момичетата беше изключително трудна. Аз като човек, който е работил като танцор и работи, някак си, даже не мога да промея как едно 18 годишно момиче трябва да излизне пред толкова много хора. И аз се възхищавам наистина на всичките момичета, които са били на всеки един конкурс заедно с мен, защото това да изкараш такава смелост, без да си излизала на сцена, при положение, че аз бях притеснена, даже преди всеки един конкурс или някаква изява, вътрешно такова ми трепери. И това няма значение, то е всеки път. В смисъл, защото когато искаш нещо да стане като хората, винаги ще се притесняваш. И колкото и пъти да го правиш, ако се стараеш, наистина искаш добър отзив, според мен няма как да не ти трепти отвътре. И щом на мен ми трептеше отвътре, аз не знам какво им е било на тях. Вие толкова момичета на едно място сте си били като в Ергена, само че без Ерген.
Ами, по-голямата част, разбира се, момичета бяха обвързани. Все пак толкова красиви дами няма как да не бъдат оценени дори от ранна възраст. Като И като казах Ергена, кандидатствала си за Ергена, какво се случи там? Да, бях на кастинг за Ергена. Беше изключително забавно. Имаше много хора в комисията. Не знам какво мога да казвам, какво не е, но реално, като не съм избрали, реално аз не съм подписала договор. Не се притеснявай, може да разкажеш всичко. Чудесно! Даже с едно от момичетата бяхме, което е одобрено в Ергена, бяхме заедно на кастинг. Беше много смях. С коя? Мисля, че се казваше Вики. Това за следващия сезон на Ергена говорим? Или за този, който е в момента? Този, който е в момента. Добре. Да, и тя беше много готина. Ние се шегувахме, че почнахме още зад кулисите. Представям си какво е, ако участваш в това предаване. То просто ти идва отвътре да седиш и да се караш с някоя жена и драмата да ти идва отвътре. Беше... Защо реших да участвам? Ами, защото съм такъв човек, аз обичам предизвикателства. Това да спечелиш едно мъжко сърце, мисля, че е достатъчно достойно предизвикателство, според мен. А защо според теб не те одобриха? Ами, така е трябвало да стане. Аз съм на мнение, че нещата, които трябва да ти се случат, те ти се случват с причина и има много неща, които ние не знаем, които са за наше добро. Така че не съжалявам. Може би не са ме оценили, но те ще кажат. Може би си изпуснали много. Добре, танцорка си от няколко години. Кое най-много харесваш в тази професия? Чувството на ритъма на танца. Колкото и да е изтъркано, каквото и да си кажем, хората, които се занимават особено с това нещо, ще ме разберат, че чувството, когато излезнеш на сцена, аз го приемам като една роля. Зависимост от жанра музика. Просто някакси се отпускам и то движението от само себе си, нали, си ми идва и ми е готино и когато виждаш, че и отстрани хората се кефят на това нещо, е още по-яко, защото има и обратна връзка. А кое най-много не харесваш в тази професия? Най-много не харесвам, естествено в България, мнението за това, че повечето момичета, които се занимават с общо взето добър външен вид, каквато и да е професия, има нещо зад кулисно. И... Имаш предвид сексуални предложения? Да, даже на мен са ми предлагали конкретни суми, предложения и така нататък. Разбира се, аз съм ги отказвала, защото не съм такъв човек. Не знам дали има, най-вероятно има, нали, хора, които излизат на сцена с такава нагласа, но аз не смятам сама за себе си, че аз съм такава и че заслужавам това нещо, защото ти ако уважаваш себе си, уважаваш това, което правиш и своето творчество, ти няма, как да кажа, да имаш нещо зад кулисно. След като говорим за сексуални предложения, време е да разкажеш и за сексуалната ти ориентация. В живота ми много хора, много пъти, нали, някакси никога не са подозирали за това нещо. Аз съм бисексуална и нямам проблем да го кажа и пред цяла България. Не съдя хората, които са с такава ориентация, не само защото аз съм с по-различна сексуална ориентация и съм би, а защото няма лошо в това да бъдеш себе си. Даже аз съм за да бъдеш себе си, стига да не вредиш на околните около себе си, да не ги нараняваш, някакси, как да кажа, да не парадираш това нещо. Примерно аз, по-голямата част от хората, с които, нали, съм виждала реакцията им, те се били, ама как така? На теб не ти личи, на повечето жени им личи и аз. Въпрос на мислене. Да разбираме, че никога не си парадирала с това, че си бисексуална? Не. А може би, когато послушам, нали, хората около мен и преценя, че те са ми близки, тогава им споделям, нали, за това нещо. Не започвам, здравей, аз съм бисексуална, нали. Не е нормално според мен това за мен, но като цяло нямам проблеми да си го кажа вече. Може би в началото ме беше страх доста, защото, нали, естествено, аз не знам даже и мъжете, които
като цяло са с обратна ориентация или те са бисексуални, как те имат смелостта да кажат нещо подобно. Защото най-малкото, когато видиш жена с жена, е много по-естетически красиво и приемливо. Доколкото, когато видиш двама мъже, нали, зависи от мнението на човека. Не знам, вие ще кажете, може да напишете в коментарите, дали за вас това е окей, нали, и кое за вас е по-красиво, но според мен поне е това нещо. Имала съм връзки, които са полигамни през живота ми. Много съм била съдена за това нещо, но приемам хората да ме съдят, приемам хората да ме, как да кажа, да казват лоши епитети по моя адрес, но смятам, че най-важното нещо, което е, че аз се харесвам такава, каквато съм. И харесвам това, което правя и малко съм така по-отманичка, по-бунтарка. Не обичам да се вписвам да е нещо в нормалното. Имала съм много странни връзки. Едновременно съм имала мъж и жена в живота ми. Те общо, в смисъл, не са имали нищо сексуално, но са знаели един за друг. Тоест те се разбираха помежду. Да, те се разбираха, те бяха приятели. Нали? Но тази част от живота ми отмина, може би до някаква степен. Да разбираме, че сега ги разделяш. Когато имаш връзка с мъж, е само с мъж, и когато е с жена, само с жена. Зависи от партньора до мен. Защото реално, ако се замислиш, ако човекът от теб ти дава това, което имаш нужда, нали, и той, как да кажа, има против това нещо, аз бих уважила, стига това нещо да си заслужава, разбира се, нали, да се лиша от едното. Добре, изпомена от малка. Разкажи ни сега каква беше Натали като дете. Много тъжно дете, за съжаление. Защо така? Може би заради стечението на живота ми, като цяло. Имаше много тежки неща, които много дълго време мен ме тормозиха. Даже аз не съм осъзнала, но допреди няколко години всъщност осъзнах, че съм имала паникатаки, имала съм много тревожност, дислексия, проблеми с говора, проблеми в това да чета примерно пред класа ми в училище, подигравали съм и се за това, че съм била висока. Нали, но така, може би, така е трябвало да се стече живота ми. Не съжалявам, примерно, че съм израснала в семейство с домашно насилие. От кой беше насилвана? Аз лично казано не съм била толкова потърпевша, нали, от това нещо, но главно майка ми и това да израснеш в семейство, в което да виждаш всекидневни скандали от една изпусната вилица, не е как да кажа, благоприятната среда за израстването на едно дете. Тоест баща ти е бил агресивен? Да, в сегашно време той вече, нали, е почти излекуван от това нещо, за което аз съм изключително благодарна. Беше ми много трудно да простя. Наистина, такива неща... От какво е излекуван? Като цяло психически. Такива неща обикновено са породени от психически травми, примерно в тяхното детство. И най-честият тип, който е, те са виждали това нещо в своето детство и в своето юношество и порастване като хора, обикновено и те започват да го правят това нещо. И мен винаги ме е било страх дали аз някога не бих причинила такова нещо на някой мой близък човек, защото знам колко е гадно и отвратително да виждаш собствените си родители да правят нещо толкова грозно. И наистина е много, много тежко да минеш през това нещо. До каква възраст се случваше това нещо? Аз не живеех с родителите ми вече, може би, на 13-14. Силно казано, в смисъл, аз се прибирах един път в седмицата. Обикновено бягах от вкъщи, най-често, нали, при мои приятелки, нали, при техните родители. Благодаря на техните родители, че са разбирали това нещо. Някакси имала съм много хора в живота ми, които са ми подавали ръка. И
са ме разбирали, въпреки това, че съм била бунтарка, минала съм през всякакви периоди от сорта, нали, да съм с лилава коса, синя коса, да съм цялата в персики. Може би има някакви неща, които са останали от тогава, но те са, може би, за някакво добро и са част от мен и аз ги приемам. В България не харесвам едно нещо и това е израза най-често от жени, който е, ами той ми удари само едно шамарче. И много често го чувам. И аз никога не би го одобрила. Имала съм ситуации, в които се е случвало това насилие пред мен и към мои приятелки. Имала съм случаи, в който сме били на някакво събитие, което е за момичето и нейният приятел тръгва да й посяга. Аз откачих. Наистина аз поводях хора. Даже имаше хора на съответното събитие, които ми казаха: Натали, какво става? В този поглед, че щеш да го убиеш. Да, защото съм го виждала дълги години и това нещо, в мига, в който видя някаква така неправда, в смисъл от, как да кажа, от такъв тип, не мога да се спра. Къде израсна като тинейджърка? В кой град? Най-ранното ми детство съм си отраснала в София, главната централна част на София. Учила съм на оборище все пак. Живеех на Сан Стефано, това е улица до улица. От нас общо взето чувах някакви саксофони, някакви такива пеенета. И общо взето аз слизам на терасата и си виждам училището. И естествено, аз бях винаги човека, който най-близко живее до училище. Той, разбира се, винаги закъснява най-много. Познайте кой закъсняваше най-много. Аз. И, как да кажа, не съм се хвалила с това, че съм била много добра ученичка. Признавам си го. Може би в сегашния момент, ако може да се върна тогава, ще да се постарая да съм по-добър ученик. Защото наистина има много учители, които са ми давали много и са искали да ме научат на много хубави неща. Но аз съм ги разбрала твърде късно. Разбира се. Такъв е живота. След това започнах да обикалям. Малко преди да навърша 18, нали, през деня, примерно, фащала съм влакове, автобуси, до други градове, примерно с приятели, на някакви събития, концерти. И общо взето е много, много шарена палитрата. Било е забавно. В смисъл, дори като съм навършвала 18, нали, тогава съм имала по-голямата свобода, разбира се. Беше много готино. Няма да забравя никога първото ми лято в Созопо. Това е любимото ми място. И естествено имам любим бар, който, разбира се, няма как да забравя. Так, каквото и да си кажем, човек на 18 години работиш на морето, няма как да не оцели коктейлите. Да, много голяма фенка съм на коктейли. Страхотно, значи си живяла тинейджърските години. Аз обичам живота. Не го крия, няма значение на каква възраст ще съм, предполагам. И от партитата и безсънните нощи да отидем на тема църквата. Какво общо имаш с църквата? В ранните ми години, всъщност, родителите ми така ме водеха в една църква, която се нарича Съботианска църква. Хората, които нямат представа като цяло за такъв тип неща, става въпрос за... В смисъл, според християните, това се води секта. За мен не знам дали е секта. Не мога да кажа това нещо секта, може би, защото съм израснала там и съм имала много хубави спомени. Но за хората, които нямат представа, представете си от тези американизираните филми, в които има, нали, едни хорове, представете си, които пеят Алилуя. И нещо такова е. В смисъл, няма попове, няма кандило, няма свещи. Всичко се случва, примерно, главният, който е там, нали, на църквата, реално застава на нещо като сценичка и си говорите за Библията, за нещата от Библията. Имало е много готини неща, които аз, може би, отчасти се радвам, че съм израсла на такова място, защото не бих казала, че са ми промивали музика. Аз съм запозната с много религии. Там ми е идвал и въпроса. Примерно, ходила съм в всякаквите различни църкви. Чела съм много различни библии, тъй като има много различни библии, нали, на всяка вяра. Чела съм и Корана.
Като цяло имала съм тази палитра, майка ми, аз съм благодарна, че тя ме е запознала с това нещо, защото не е била, нали, това е правилното. Тя ме е запознала с нещата, така че да имам аз собствения избор, да знам дали това нещо е за мен или не. Което мен много ме е направило щастлива, след като съм го осъзнала, нали, в по-зряла възраст. Имало е много скаутски лагери, при някакви такива детски неща, които при са ми останали като някакъв много благ спомен, защото реално с децата от църквата аз съм израснала с тях. От каква до каква възраст си била в тази църква? От 12 до 14 вече там малко по-нарядко ходих, но беше много забавно. Имаме много такива приятни моменти, които аз съм била дете, аз не съм ги осъзнавала. Но са ми дали някакъв такъв позитивен старт, бих казала. Без нещо, което да е толкова негативно, нали? Защото аз съм имала нужда от това нещо. За сметка на това, каквото е било вкъщи. Малко преди финала, ще кажеш ли някакъв съвет към малките момичета, които се влияят от чалга културата? Какво би им казала? Разделяйте вижданията на това един изпълнител, какъв е на сцена, защо е там и какъв е в живота. Защото, както и аз съм била като по-малка, разбира се, влияла съм се от това нещо, от поведението, кефила съм се, радвала съм се на много изпълнители. Нали? Но може би след като минах някакъв период от живота ми, аз осъзнах, особено след като толкова пъти излизах, нали, ми се наложи да излизам на сцена в такива среди, сред такива хора, че има разлика от това какъв си на сцена и какъв си в живота. Бъдете най-добрата версия на себе си. Няма значение каква музика слушате. Вие може да сте такива каквито искате и да ви харесва. Чалга културата е нещо, което не е лошо, нали, стига да не е пошло, според мен. Пък и дори да сте екстраваганти, пак бъдете себе си. Добре, и за финал песента ти "Искат с мен да се снимат", както казахме, вече е факт. Кажи няколко думи последно за този проект и какво да очакват зрителите на нова музика от теб за напред, какво би им пожелала? Пожелавам ви, когато си пуснете песента ми в колата, да седите и да си кефите и до такава степен да си я пуснете и да си я пеете, че отстрани колите на светофара да ви гледат странно. Какво друго може да очаквате от мен? Може да очаквате много неща, много градация, много интересни видеоклипове и с много различни ритми и нещо ново със сигурност, което се надявам искрено да ви харесва и то е за вас. Благодарим за това интервю и ние ти пожелаваме все повече да искат с теб да се снимат. И аз искам с вас да снимам. Нова